Васил Друмев. Нещастна фамилия. Нещастие. Денят беше ясен. Величественото майско слънце се скриваше в непроницаемият запад, като отдаваше вечерни поздравления на високите старопланински върхове, що окръжаваха развалините на стария Преслав. Тихият и приятен вятър, като разливаше аромат на миризма, що почерпваше от разноцветните цветя, известяваше приближаването на нощта. Пастирите със своите многочислени стада връщаха се в жилищата си и медните им кавали изпълниха със сладостно бучени окръжностите на Преслава. Птичките, църкания, от минута на минута ставаха по-гръмки, чрез които се познаваше, че те се събират да се предадат в прелестното лоно на успокоителния сън. Нощната царица, сова, изхвъркнала от гнездото си и нейният див глас правеше да ечи Преславската гора. В този приятен майски вечер, в когото сякаш, че природата нарочно беше показала всичките си прелести, в Преслав произхождаше нещо необикновено. Деца плачеха, мъже ходиха нагоре-надолу и на лицата им се изобразяваше горест и съжаление. Жени се събираха на купища и скоро-скоро се приказваха. Някои от тия жени плачешком думаха една на друга. Горкана си, какво ли ще бъде? Как ще утешим бедната жена? Мъж и още го няма, а тя от жалост и от нетърпение отиде да го посреща и сега плаче там, при големия дъб. И наистина, не по-далеко от Преслав, до един голям дъб, стоеше една стара жена, която се виждаше да е потънала в дълбока печал. От високото й избръчкано чело течеше студен пот, а дълговатото й лице беше измокрено със сълзи, които не преставаха да падат от подпухналите й очи. Няма го, каза тя и тежко въздишение се изтръгна от сухите й гърди. Тая бедна жена до толкова се беше предала на печал, защото не видя, че насреща й иде човек. Той беше висок и пълен, но лицето му беше тъй сухо и бледно, защото сякаш, че беше мъртъв. Дрехите му бяха прости, но чисти. По плещите му се развяваше бяла като сняг коса, която излазеше изпод лъскавия му калпак. Този човек крачеше полека, но твърдо. Понякогаш той издигаше черните си големи очи към небето и дълго-дълго не ги снемаше. А понякогаш, заедно с тежкото въздишание, изпускаше плачевен глас. Да, той плачеше. И плачът му беше жален, неутешим. Никаква надежда. Всичко изгубено, каза той, и сълзи като порой се изляха от очите му. Боже, продължи той, ще ли още търпя? Черната съдба не се ли е наситила? Но изведнъж той се спря, тури разтреперената си ръка на гърдите си и каза с плачевен глас. Ах, тя там, тя ме чака при големия дъб. И наистина, нещастната жена стоеше все до големия дъб, без да се помръдне. Той се приближи до нея и като я лови за ръката, каза. Радо! Рада. Тъй се зовеше тази нещастна жена. Стресна се, подскочи назад и като хвърли съмнителен поглед към човека, извика. Ти ли си, Вълко? Вълко нищо не продума. Да, ти си, каза тя, като се приближи до него. Да си идем, рече той. Да си идем? Не, не, аз тук ще те чакам. Ти иди сега, скоро, скоро иди, дай им, щото искат и доведи синовете ми. Аз тук ще те чакам. В тази минута на Радината ръка падна гореща сълза. Тя погледна Вълка с удивление. Вълко закри лицето си с една кърпа и начна с глас да плачеш като малко дете. Ти плачеш? Ти не отиваш? Извика Рада. Ах, сега познах, че ти не си сполучил нищо.
Синовете ми ще погинат. Тя не може вече да продума. Краката й се подкънаха и тя падна безчувствена на вълковите ръце. Слънцето вече беше се скрило от Коле и страшен мрак владееше подземната повърхност, когато Рада се свести и дойде в себе си. «Де съм?» запита тя с твърд и слаб глас. Вълко, който стоеше до нея на колене и беше издигнал пълните си със сълзи очи към небето, улови я за ръка и й рече. «При мене си, Радо. Не бой се!» Рада стана. «Да си идем», каза тя. «Защо Нетка е от дома самичка?» «Да си идем». И Вълко тръгна към Преслав. След него вървеше Рада, която от минута на минута изпускаше жални охкания. Те, кога влязоха в Преслав, в него вече царуваше мъртва тишина. Вълко се застоя до един малък дом и като хвърли оплашен поглед към Рада, каза с разтеперен глас. «Радо, нашите пътни врата отворени!» «Боже! Нетка е самичка!» извика Рада и като стрела отиде в дома си с надежда да намери дъщеря си, че спи. Но уви, тя едва му отвори къщните врата и подскочи назад. Пред очите й се представи ужасно зрелище. Насред къщи гореше голям огън, до който седеше един едър човек, който беше натъкнал на шиш 2-годишно малко дете и го въртеше, като че печеше кебаб. И това нещастно дете беше Нетка, Радината дъщеря. При това страшно зрелище Рада силно изкрещя. Очите й се напълниха с кръв. Всичките й телесни членове се разтрепераха и тя падна полумъртва в ръцете на една бабичка, която беше дошла на помощ. Помощ безполезна. Вълко, като замаян, се застоя насред двора. Понеже когато Рада отвори къщните врата, той видя, що се върши в къщи и от ужас окаменя. Но като видя, че от къщи излиза човек с нож в уста и с пищови в ръце, той се свести. Всичката му кръв закипя от гняв и той като разярен тигър се спусна на разбойника. Макар разбойникът, че свари да рани Вълка, но Вълко, без да гледа на раните си, измъкна от разбойниковите уста дългия нож и с него разсече тялото му на части. Подир това Вълко, като изгледа смътни очи наоколо си, извика: «Боже, прости ме!» И издигна ножът да се убива. Но едвам той опря смъртоносното оръжие на гърдите си и Рада, която се свести и видя, че Вълко ще се убива, извика му със слаб глас: «За мене живей, Вълко!» Тези Радини думи, произнесени с жален и умоляещ глас, подействаха на Вълка. Той запрати смъртоносното оръжие на страна, приближи се до Рада и каза: «Радо, аз съм жив!» Скоро около Вълка и Рада се събра много народ. Простодушните преславци, като научиха какво ново нещастие постигнало Вълка, плачеха горко. Вълко, макар и да беше стар, но в него живееше още и унашкия дух и телесните му сили още не бяха го оставили. Той свърза раните си, които за добро щастие не бяха опасни. Улови Рада за ръка и каза плачешком: «Радо, бъди уверена, че Бог, когато обича, наказва го». После, като изгледа събраните около себе си селени, рече им: «Добри селени, видяхте, че Бог ме наказва за незнайни някои мои грехове. Аз, за каквото бях отишъл в Шумен, не го получих. С голям горец се връщах и бях в отчаяние, но Бог ми проводи и друго нещастие. Утешете, Рада. Аз сега ще се върна». И с тези думи Вълко излезе от двора си. Селените употребиха всяко средство, за да успокоят и утешат Рада, но не бе възможно. Тя плачеше, дереше дрехите си, дърпаше косите си и викаше като луда. Селените, като видяха, че никак не ще могат да утеши Рада, един до един си отидоха и оставиха тая бедна жена да плаче неотешно над изгорялото Неткино тяло.
ако да нямаше християнски дух, тая бедна жена скоро щеше да се убие сама, понеже нещастията й бяха твърди големи. Нейното любимо и последно утешение, Нетка, умря от огнена смърт. И двамата й синове, Велико и Стоян, бяха в разбойнически ръце. Те, Велико и Стоян, почитаха се за най-юнаци в целия Преслав, както и наистина бяха юнаци. Та затова без страх ходиха по гората, за да помагат на тези, що страдаяха от разбойници и да ловят диви зверове. Със своята храброст и неустрашимост те придобиха много врази. Разбойниците ежедневно пълниха Преславската гора и търсиха случай да ги уловят и убият. Но Велико и Стоян не се даваха. Два дни наред, него ден, откакто се начинава тази повест, Велико и Стоян отидоха на лов. Ловитбата им беше щастлива и те с радост се връщаха у дома си. Веселият и понякога шумислен Велико напяваше с твърди жарен глас една стара юнашка песен. А безпечалният Стоян играеше с кучетата си, които като бягаха нагоре-надолу, радостно лаяха. Като се приближиха сред гората, Велико и Стоян решиха да починат. Но едвам те се наведоха да седнат и кучетата им, които до това време изпускаха радостни лаеве, залаяха много сърдито и се скриха в гъсталака. Велико и Стоян приготвиха пушките си и хванаха да се ослушват. В това също време изгърмяха няколко пушки и Велико падна. Стоян побледня и не се мръдна от мястото си. Но като видя, че от гъсталака се показаха около 10 разбойника, той извади широкия си нож. Наши са, развикаха се разбойниците и без да помислят, че Велико има, им направи хитрост, спухснаха се с голи ножове на Стояна, който без страх ги чакаше. Едвам те се приближиха до Стояна и Велико стана. Той с голяма бързина измъкна из ръцете на едного разбойника нож и начна с него да сече разбойниците, които един след други падаха отпреди му като снопи. Това същото правеше и Стоян. Но тази тяхна хитрост и отчаяно мъжество нищо не им помогнаха. Тях ги заобиколиха други разбойници, които бяха скрити в гъсталака и като ги раниха на много места, принудиха ги да се предадат. Макар Велико и Стоян да бяха много слаби и макар да течеше от тях много кръв, но началникът на разбойниците пак повеля яко да ги свържат. «Да идем сега от дома», каза Емин. Тъй се зовеше началникът на разбойниците, като потупка Велика и Стояна по гърба. «Там има лекари», продължи той с насмешка. «Те ще ви изцерят и не ще ви оставят да умрете». Велико го погледна с презрение и му каза горделиво. «Убий ме, злодей!» «Нито сме разбойници, нито кръвопийци», каза Емин, като хвърли гневен поглед към Велика. «От вас по-добри разбойници бива ли?» рече му Стоян, като го заплю. Емин пожълтя от гняв и издигна ръката си, в която беше широк нож, за да го заби в Стояновите гърди. Но той се възпря, като видя, че Стоян хладнокръвно и без страх чака смъртта. «Млад си още», каза той Стояно, като скри ножът си. «Мене ми е жално да те убия, защото ти, брат, ти сте юнаци. Ние имаме обичай да мъчим тези, които ни се противят, но вие с вашата храброст обезрежихте ме. Бъдете уверени, че аз никога не наказвам такви юнаци, каквито сте вие. Но да вървим, тук не е място да говорим. Омаре, иди в Преслав и като поздравиш Вълка от мене, кажи му да донесе 50 000 гроша в Шуменския Балкан, ако иска да бъдат синовете му живи». Омар се отправи към Преслав, а разбойниците със своите пленници скриха се в горския гъсталак.